Двама европейски шампиони, един от тях дори двукратен, Пеньо Пенев и Давид Николов, както и техният ръководител, сенсей Димитър Христов, каратисти от Карате клуб Самурай, са гости в момента в нашето предаване, уважаеми слушатели и зрители. Добре сте ни дошли, връщате се от Португалия с едно много успешно участие на Карате клуб Самурай, на българския национален отбор, а вие в рамките на този български национален отбор. Започнахте много силно още първия ден. Разказвайте, господин Христов. Какво да кажа? Развълнуван съм, защото наистина успехите са много добри. Много участника, близо 1000 участника с 22 държави. Дестинация неудобна за пътуване, макар и много красива. Защо неудобна? Няма достатъчно. Защото е много дълъг, защото е много дълъг прехода. Пътувахме около 16-17 часа до крайната точка, докато пристигнем. Много кратко време за почивка и на другия ден в 9 часа Давид трябваше да бъде на татамито и да играе. Финалите пък бяха вечерта в 8 часа, т.е. като влезеш заранта в залата, излизаш вечерта изцеден, ако мога така да го нарека. Изключително много, много подкрепа от страна домакините за техните участници. Те имаха 150 участника в Португалия. За негова, мога да кажа и добро и лошо, че първо, като лошо, нали, са падна с двама португалци да играе на финала, за доброто е, че и двамата успя да ги победи. Показа воля, характер и така, ако можем да наречем, той откри пътя на доброто представяне. Има много интересна снимка, когато той си получава наградата. Казахте, че наградата е една много красива купа, не медали, а купи. Там момченцето, което е на второ място, в момента на награждаването е доста разстроено. Ти видя ли го този момент? Да. И какво си помисли за него? Жалко, че го победих. Така ли? Ами, понякога се става някакво мъчно в сърцето, че те плачат, че са загубили и такива неща. А ти кога се научи? Кога стана толкова добър, че да спечелиш цели две шампионски титли? И на кумите, и на ката? Ами, аз съм започнал 4 годишен да тренирам. Което ще рече, че вече почти 4 години. Сега на колко си? Да, на 9. Сега си на 9, значи от 5 години тренираш. Да. Нормално е да си толкова добър. Коя титла спечели първо? Катата и да. После кумитето. Кое ти е по-интересно от двете? Кумитето. Защо? Защото там трябва да си по... Така да се каже, трябва да си по-бърз, да имаш повече бързина, концентрация, демнене. Кой те запали по този спорт? Батянко. Батянко Соколов? Или? Да. Той е бил си много малък тогава. Да. Мама ми каза, или тати, ако искаш, отиди при един клуб Самурай да тренираш там, да станеш шампион на всичките държави. И аз се запалих по този спорт и започвах да тренирам от сърбоно и здраво. А това ти е първото европейско първенство, на което участваш или не? Миналата година по Румъния станах пак първи, ама не на кумите, на отборниката, с още едни и други малки. Ама това е било турнир, предполагам. Не е било такъв форум. Световно първенство беше. Световно ли беше? Световно първенство беше миналото. Охо, ти значи си световен шампион преди това. Но европейското първенство беше по-силно от световното. Какво ще кажете за този младеж? 8-9 годишен. Какво да кажа? Надежден, перспективен. Въпросът е успехите, които ги получават като малки, така да не се отразяват на психиката им. Това е много важно. Да се научат, че докато извървиш големия път, така мога да кажа пътя, да кажем на Пеньо Пенев, на Георги Михайлов, на Янко Соколов, това е един много дълъг и труден път, където има и възходи, има и падения. Въпросът е да станеш и да продължиш пак по същия път нагоре. Той е твърде малък, за да го осъзнава всичко това. Въпросът е ние да му помагаме, родителите да му помагат. Пак казвам, един от най-перспективните състезатели в България. Дано да е здрав и всичко да върви както трябва.
Виждам, че е много силна подкрепа от страна на родителите, което е много важно. И сме говорили многократно, че без подкрепата на родителите, без тяхната себеотдаденост, това всяка вечер да са в залата, да го водят, докато поотрасне, това е немислимо да се получи. Много е важно семейната среда. И защо не успя да опазиш двете купи? Майка ти каза, че почти натрошени си ги прибрал в Добрич. Не, защото те хич не са залепени, те бяха много крехки, чупливи. Обаче баща ти се справи, да. И отново успя да ги събере. Да. Намерихте ли им подходящо място вкъщи? Имаш ли си специален кът, където да си поставяш всички купи, медали? В стария апартамент имах. Това беше до на огледалото на мама, там се слагах всички купи и медали. Пък сега, като се преместихме, сега се ги слагам на едно шкафче, там да седя до в кухнята да си ги гледам. Да си ги гледаш непрекъснато. Да. Пожелавам ти още много успехи. Продължихме след това, след Симеон Младенов, трето място. Казвайте ги вие, да не ги объркам аз. В същия ден играеше и Симеон Младенов. Значи малко не му достигна до играен на финал. Не искам да така да влизам в подробности. Може би малко концентрация не му достигна в последния момент. Иначе също така много надежден състезател за перспектива и за бъдещето. След което на другия ден Георги Михайлов при ветераните. Имаше така много интересна дисциплина ветерани. 35, 45, 55 години. Той стана безапелационно първи на ката и дойде за мен лично така най-важния ден последния, където Пеню трябваше да... Пеню вече мъж. Пеню вече при мъжете, да докаже наистина, че това, което го готвим, имайте преди, че той цяло лято е тренирал по 2-3 раза на ден. Mm-hmm. Просто не е спирал. Няма лято, няма почивка, няма плащ, няма море, няма, няма гащ, нищо няма. Много от неговите връзници... Нали, работят, той избра да се готви само за това европейско първенство и да бъде така на топ ниво. Факта, че като завърши първенството, всички идваха да го поздравяват, говори италианци, португалци, испанци имаше, всичко го познават вече, което е наистина е така много голям плюс за него, съобразяват се с него. Какво да кажа, че в катата специално е много субективно, понякога може да си изключително добър, субективният фактор, там където няма метър и сантиметър е малко по-различно. Предполагам, че си удовлетворен от усилията, които положи и не съжаляваш, че си пропиля лятото от гледна точка на развлечението, но пък един успешен завършък. Не съжалявам и продължавам с същото темпо да тренирам. Какви ти бяха съперниците? Ами имаше словак, италианец, немец, португалец имаше също. Mm-hmm. Обаче всичко под ножа, както сега. И на финала игра с италианец отново. Да. Mm-hmm. Още имаме Таня Дичева, бронзов Таня медал. Таня Дичева стана бронзов медал на кумите до 55 кг. Малка беше българската делегация, малка беше. Значи тук е мястото наистина да благодаря и на госпожа Гианти, която подпомогна изцяло присъствието на целия отбор в Португалия, от екипировката, която виждаме, до цялостното ни настаняване и пътуване. Голям жест е. До година световното първенство е в Малайзия. Много далече пак. Още по-удобна дестинация. Ще мислим за там. Вчера бяхме на среща с нея. Тя така категорична беше, че ще осигури средства да присъстваме в Малайзия. А защо пишеше Годжо Рю? Това е разновидност някаква или? Годжо Рю, това е един от основните стилове в карате. Стила, който нашия клуб практикува, е Годжо. И това е Годжо Рю карате. Това беше европейското първенство по Годжо Рю карате. Да, защото човек, който не е специалист, остава с впечатление, че това е някаква разновидност, видите ли? Не. Това е основно. Те са няколко основни стила в карате. Това е европейско първенство по Годжо Рю карате беше. Още един Добрич ли е успял да вземе медал, само че с герба и флага на Германия, Алекс Антонов. Да. Разбирам, че сега, че друга надежда Добричка, Тучан Мехмед, също е.
Ами и двамата са шампиони на България, така както говорих преди малко за Давид, много надежни и перспективни деца. Явно самата обстановка в България или в града ли, и аз не знам как, но принуди семейството им да напуснат България и да заживеят на друго, за тях по-добро място. Дано да се адаптират. Лично аз ги искам обратно. Добре, Карате клуб Самуре няма ли право на някакви финансови дотации от страна на Немската федерация по карате? Или там, как се води? Как да ви обясня? При нас все още спорта не е на такова професионално ниво, както да кажем волейбол, футбол. Имам с тях договор, но в договора изрично е записано със съгласието на родителите, че при напускане на държавата нямам финансови претенции и аз така съм преценил, че е по-добре, иначе извиваме ръцете на и самите родители. Да. И така. Пено, на теб иска ли те се да учиш в чуждестранен клуб, да се състезаваш не. За друг? Тук ти харес. Тук е перфектно за мен просто. Не се нуждава. Предстои ви едно пътуване до Джигьол и то сега буквално. Ами доста е натоварен календара ни. Знаете, миналата година го направихме за първи път. Тази година е още по-организирано и в така много по-мога да кажа по-голям мащаб. Очакваме доста гости от така по-високо ниво да присъстват. Да, разбрах, че двамата вице-премиери, Каракачанов поканени и Валери Симеонов. Да, поканени са двамата, мисля, че и те ще присъстват. Това е един акт, който ние искаме да покажем, че спорта с българското, специално нашия клуб, не бива така да забравяме какво е било. Допреди малко вие сами разбрахте, че Давид спомена, че има прадядо, който е загинал. И ето това го е накарало пък него да се поинтересува, и да толкова, научи. Точно така, толкова малко дете, в един момент то ще се озове на място, където никога не е било и надявам се това да му, така, да му вдъхне още повече вяра и обич към българското. Да, патриотичното възпитание би трябвало да е част от възпитанието на моите хора. Нещо, което в Карате клуб Самурай се прави без никакъв проблем. Още нещо исках да кажем. Тази шампионска титла дава много големи шансове на Пеню Пенев, още повече, че тя е при мъжете, евентуално да бъде избран за спортист на Добрич. Дай Боже! Това не са ви амбиции. Да, преди да заминем сме нямали такива амбиции. По-важно беше той да се представи отлично, така да може по някакъв начин да повярва наистина, че може да се пребори с големите сили, които са в нашия спорт. Пък вече оттам нататък какво ще стане? Има още много турнири до края на годината. Да, точно това ще я да попитам, с изключение на Джигьол, където отивате обаче като делегация, като отдаващи почет на нашето историческо минало. Кое е най-близкото, което ви предстои до края на годината? Най-важното, ако мога да нарека, което е и най-близко, е националната купа, която ще бъде в Габрово на 20 октомври. Иначе има всяка седмица турнири в различните краища на България, където ние вече си преценяме къде да участваме и къде не, в зависимост от натовареност, финансово състояние и така. Но първото и най-важно състезание е националната купа в Габрово. Там естествено се борим, както винаги, за призови класирани. Учетохте добро класиране. Мисля, че след Никон, Софийското дружество. Да, да. Добре. Ние сме доволни от това, с което разполагаме като капацитет в нашия град. Казвам като капацитет, защото Никон е клуб, който той е убира разпръснат в 6-7 града е разпръснат. Да. И мисля, че успяваме да така да се противопоставим успешно. Повтарям, само с наши кадри, с наши треньори и наши състезатели.